откъде ги намери? Да. Ами от шкафчето от Тишански съм ги взел. Браво, маменце. Голем си, майче. А не, ма? Просто си толкова сълънтлив, че си за Оскар. Ти си за Аскер си, майче. Маме, не щем да одим у армия. Иди си от. Маме, сега ще отида да проведе, да другите ще ме познаят. Давай, майче, на добър час, че е дост. Стискам палци. А, дай каха. Ох, че хубаво го прави. Дай лядиш. Браво, мами. И ти, лисицата. О, трябва, много ти е хубаво, Жоре. Баба, дали ми хъп? Много ти е хубаво, мане. О, ме е кърлено. Отивай, майче, айди, мама. Мама, сам съм си избил зъбич. Отивай да ги шашниш, чедо. Ох, гениално ми е, детето ме. Просто ми е гениално. Здраста! Къв си ти, бе? Ами аз съм бъх, Кондио. Тишански, ела на бара, имаме проблем! Кво ста тук, бе? Мара бахон, доктор! Митичар! Моля ти се, махай го! Аре, бей го тук, бе! А нема да ме гониш! Защото ще се оплача в Стокхолм на комисията по дискриминацията. Ти, бе, мангал! А? Ти знаеш кой съм аз? Кой се тема? Аз съм шефа на този бар тука. Сипи едно големо. Аз колим, аз бесим тука. Сигурен ли си? Да! Я си помислим пак, бе, кондуктор! Господин Бекъм! А не, бе, са дърма! Вече, аз такота, преди малко тук на шегичка. Да. Последме. Ма, нали, няма да ме глубиш. Ще се глубяме, кондуктор, ще се глубяме. Ай, ой да измиш туалетната три пъти. Беги! Да. Кой ти каза тръгваш? Върни се. Е, съм свършил. И ори да направиш супата. Беги! Да. Шефе, ама вие сте... бил голям актьор. Да, бе. Знаете ли и други номера? Значи, казвам ти честно, още нищо не си видела. Скоро време така ще ти покажем някои други номера и други техники от Камба Сутри. Дешете. Сламка? О, сламки! Е! Ало, Мургаш? Тук тайна агент под прикритие, Лилето. Мога ли да се направи на социално слаба? Не, не, не е заради Киро слепото. Мога? Да, добре, разбрано. Какво да не ми се види? Радиостанцията. Да, разбрано. Край. Я подай сега брадата. Ето, шефке, заповядайте. Жоринце, как те отваря, майче? Лиле, кажи му, че го отваряме. Да, шефе. Приличате ми на... Шон Конери. Кой беше то? Това е един от Glasgow Rangers, майче. Жоринце, направо ще си хит, маминце. Ти ще си гвоздия на вечерта в бар Драсти. Не ще ме съм гвоздей. Гледай го сега. Дей така, бе, майче, всички са бутат да са гвозди и ти не щеш, искаш да си чепни. Дей така. Не щем да съм гвоздей, маме. Значи, липсва ми Марчето. Толкова време стана, от как и изчезнала. Ма ще се върни, бе, Жоренце, ще цъфни тук, значи точно в незнаен ден, в незнаен час ще ни дойде. Не дей да я мисли, Жоре, прекрасен си, майче. Не мога да не мислиме, мама, значи колата без Марчето е като баница без късмет, като суровачка без винкел. Ще се появи Марчето, шефе, не се притеснявайте. Не мога чакам повече, тръгвам резко да я търсим. Къде тръгна, бе, Жоре? Жоре, на кого ме оставяш, бе, майче? Жоре!
Жоренце, къде ще я търси сега там? Ще я търсим, ако трябва до края на света, ще я търсим. Къде бе, до Дупница ли ще ходиш, бе, Жоре? Това е много бензин, много разходи за нея, майче. Ако трябва и там ширим, и ако там е нема, значи ще обиколим целия Пернишки регион. Това Батановци, това Радомир, това Дивотино, Големо Бучино. Ако трябва до малко Бучино ще отинем. Ужас. Ще я намерим, аз така. Успех! Шефе! О, бе, Ниленце, пази за майче! Пази сърдима, гледай, че се изтичупи заради тая пръчка. Гледай, бе, Ниленце, как си сера на късмета да си сера, бе! Няма я тая, изчезнай! Пак ми вгорчава живота! Nice to meet you. Не, nice to meet you, а nice to meet you. Meet, давайте, шефке. Nice to meet you. Е, стига с този митю. Да, Лили, айде си имаме с трудната фраза. Айде стига с този митю. Не моли да се каже най-сто песо. Не може, шефке. Жалко. Лили, абе, как ще е на английски това, бе? Аз говоря страхотен английски. I speak perfect English. Сега ще го направя. I speak a perfect English. Страхотно, да. Абе, кажи ми, как ще звучи това, бе? Аз харесвам вашата чалга музика. I love your country music. Чакай сега да го пробвам. I love your country music. Браво, шефки, много бързо успоявате. Добра съм, това е. Утре всички сте в почивка, Лиленце, тук няма да ми самотка ти избара. Само кажи на тоя кондуктора да бъде дежурен, моля ти се, там в това, в water closet. Защото, нали, да не се излагаме пред чужденците. Ще стари, бе, ще стари. A, B, C, D, E, F, G, I'll menopicurans. TV. Ау, я да ви видя на кака сините горголички, бе. Значи, прекрасни сте, Киро Слепото иска цирк. Вие сте в десятката, момичета. Браво, браво, много ви са рад. Пу, да не ви е уроки. Здравейте. Аз за... Какво става, бе? Сватба ли ще има? Не. Кой се жени? Кога се жени? Защо се... Не, бе, ти какво говориш, че, бе, сватба? Няма такова смешно. Защо се облякли така, момичета, като в Балшой театър се облякли? Защото Жорето чакам. Чакам Жорето да се върне там от големия турнир по голф и за посрещането съм ги применила. Хубави са, нали, фалсък тук? Ми те тази торта, бе. Тя е сватба на тази торта. Какво говориш, бе? Това е за Жорето, за посрещането, за титлата, с която Жорето ще се... Ето, ме! Това е титлата. Виж, тогава сватба не е. Аз сега изгубам младоженика и младоженката. Нали се спа? Сега ги виждам. Ще ги навра на кучето фасваха тия от сладкарницата тия тюфлети. Казах им, бе, да сложат човече там, Жорито с голф, дори ли ми младо... Не, аз ще върна. Връщам я. Както да е. Оставя, успокой се. Да, аз само да... Няма значение. Важното е Жорито да победи. Ма надявам се... Гинча, да за малко, че искаме да питаме на работа. Стоп, чакай, за какво ти и гина, бе? Ай, сапа, за какво ми? За това ми е, бе, таковам, да искам да я оплодя с идеите за нашата партия. Да я покажа на къде е поел курсът на нашият... Ари, бе, Гинча! Що ме за партия? Бягай, Гинча, бягай, мать. Бягай, що ме за партия. Да, работете.
Ко става тук, бе? Кво е това? Лили, ко става тук, бе? А така, бе, събрахме се, нали? Да. Ей, голяме се от вашия пара. А така, а така. Тази година 20%, до година 100% ДДС. Е! Ей! И не само президент. Министър-председател, шеф на тотото, шеф на Туилнани. Оп, кърфелчик. Леко, леко, лекинко. Кире, ти ли си тук, бе? Е, как без мен? Ей, ма ти като за сватба си се облякал. Саше, здрасти. Да, момчета, здравейте ви, бе. Здрасти. Значи, Шече. Да. Искам 5 страници, защото так да ме изпляскаш. И няма там бля, бля, бля. Искам бля, бля, бля. Имаш ги, господин Петров. Имаш ги. Пепо, я направи няколко снимки на депутата, ама така, като за сватба. А, така. Е, разбира се, аз колко сватби съм снимал. Штрак, штрак, штрак. Ма не, няма штрак, штрак. Искам штрак, штрак, штрак. Разбира се, ето. Штрак, штрак. Штрак. Лиле, дай по едно за отслове, моето момиче. Дай да върви сълбата, бе. Е, общата, ай на здраве. Сме живи и здрави, да я лядим. Айде, здраве. Ох, гачи, не видях мама. Ми, а фундита къде е, бе? Подготвя се за веселбата. Много е красива, прилича на булка. А, бе, като казах ти булка, та се сетих, че имам една работа с шефката на младежкото ДДС, с Гинчето. Ще ме извинят. Лиле, нали бе, нали бе, нали спирам кума? Той ще влиза ли в броя? Не, Жече, ще излиза. Ай. Здраве. Аре, живи ли? Живи ли? Таз година булка до година, люлка. Ей, Пепе, не ли? Саши, ти, Кире, Саши, ти, що не ме пускай в това? Дай, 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 Скъпи гости, роднини, приятели, уважаеми тюфлеци, днес сме се събрали в най-прекрасния и чуден бар, където вие, скъпи младоженци, ще свиете вашето гнездо, което е градивна клетка на обществото и където ви, че са чаластрици до края на живота си, докато смъртта ви раздели. Вие, Афродита, съгласна ли сте да вземете за съпруг Карфиол Петров? Да! А ви, Карфиол Петров, взимате ли... Да! Взима, взима! Да, взима. Много се радвам. Да. Ако има някой тюфле, който да знае причината двамата млади да не се съберат, да я каже сега или да замълчи за винаги. Никой да не може да ръцете горе! Това е Омир! Взимам депутата за заложник! Що? Бързо! По-бързо! Ма аз съм на сватба! Бързо! А що, Женя, бе? Иди, иди, бе! Еми, сори! Oh,